Потърси ни във Фейсбук и ни пиши на официалната Фейсбук страница на Радио Фреш. Приятели, продължаваме в Power Request с какво? С Мърдай, Криско, Дим, Боро първи, Памела Веселинова, която сменя от много отдавна. Памела, поздравления за теб, сменяш желанието. Леле Галя е поздравена, както и екипа на Фреш. Петко Йорданов също се включва с поздрав към Роси Сладурчето. Така е написал Петко. Dancing in a Flames или Weekend House след Мърдай. Капитан Хой, пари в брой. На въпроса знаеш ли кой съм аз? Че кой си ти, бе? Такъв е стръпнал. Кой се насби, бе? Са намали, бе, че напаряш обстановката. Стая мазна усмивка, да не ти връкне човката. Бил съм с късанячи, бил съм и на бейки. Сега всичко версачи, слагат ми с топ плеймейти. Фешен гуру, некакви мега селяни. Слънчецето грейна, изпеляти Филип Плейна. Кой си не май, що си тука, бегай, бе? Не съм дошъл за Евала, а да си взема лева, ма. Не мога слушам драмите, интригите веднага. Като видите безплатно текват лигите и бам. Белугите се точат като олио. Бам, наргилета с Марадона върху полио. Дай нещо дизайнерско, планета пайнерско. Вечно Васко Найденско, най-доброто гъбовско. Ако си дошъл да ме забравиш, като някой ми кажеш, не ми се бъркай, не се научи, ако си дошъл да ме забравиш, като някой ми кажеш, не ми се бъркай, не се научи, роден и израснал във Варна. Бягах из квартала с Марата Арна. Висях по ъглите с кашето, ето. Звъниш ми, дава за ето. Случки по пости имал. Само леко имам гръб, татуирам. Харча и събирам. Капарото по банков път. Feel good. Слагам ги да нанкат с път. Лек път. Гледах сериала и избягах от затвора. Месте се на Бора, много скоро хора. А сега най-ме радва шумът отзад клубът. Машината да прави някакви ядки хрускам. Водка рускам, шиша бавкам. От лав на лавка. На другия ден кеш аут, не хващаме закуска. Точно в 12 чекаут, кафето и напускам. Ако си дошъл да ме забравиш, като някой ми кажеш, не ми се бъркай, не се научи, ако си дошъл да ме забравиш, като някой ми кажеш, ако си дошъл да ме забравиш, като някой ми кажеш, не ми се бъркай, не се научи, ако си дошъл да ме забравиш, като някой ми кажеш, не ми се бъркай, не се научи, мърда. Melted lights cover the
The fire's raging, but you're so beautiful and it's amazing. Cause I can taste it, our final odyssey. I hate to see your face crash when we're switching lanes. My love's beyond the pain, but if I miss the Power Request. Стани фен. Намери ни на официалната фейсбук страница на Радио Фреш. Това е Power Request, приятели. Заповядайте във Фейсбука на Фреш. Там е мястото, на което можете да пуснете поздрав, да ми пишете, да кажете какво ви се слуша или какво се слуша на някой от вашите любими хора, да го поздравите. Така до 8. Заповядайте, включете се в предаването тази вечер. Аз съм Рай и ви очаквам точно там, в коментарите под поста за предаването в Фейсбук. I come and I go. Tell me all the ways you need me. I'm not here for long. Catch me or I go Houdini. I come and I go. Prove you got the right to please me. Everybody knows.
Приятели, Ходини и Дуа Липа чухме току-що. Това беше поздрав за Яница Димитрова, която вчера имаше рожден ден, пише Калуян Арнудов. Ами на Яница да й пожелаем да е жива и здрава, Калуяна, и да има една много успешна година предстояща. When We Were Young, David Guetta и Ким Петрес сега по Фреш. А след това и всичко, което вие си поискате като музикални желания и поздрави, ще го чуем тук на нашите честоти в предаването за поздрави до 8. Заповядайте във Фейсбука на Фреш с желания. Това е Power Request. Тихо, банда, имам нечовешки план. Едно канарче ми каза, че на 22-ри черния петък идва в нечовешките магазини с 22% на всичко. Ама сигурна ли си, че е на всичко? Да не стане като по другите магазини. Другите са човешки, тези са нечовешки. Сигурно е. 22% на всичко. Така че изкарвате човеците на 22-ри и дърпате към магазините. Разбрахме ли се? Нечовешки магазини. Престъпно големи намаления. Верига мебелни магазини Nani Home. Голямо разнообразие от матраци, спални, дивани и модерни мебели за дома. Съчетание от удобство, комфорт и дълготрайност. Избери онлайн на Nani Home BG или тествай на място в магазините ни. Nani Home. Готе, когато ти е удобно. Residential Expo Есен. Изложение за жилищни имоти. 22-23 ноември в Парадайс Център. Вашият нов дом или имот за инвестиция ви очаква на Residential Expo с подкрепата на Artex, Twin Tower, Roy Capital, Domex, Home to You, TV Property, MD Capital, Банка ДСК. Residential Expo Есен. Изложение за жилищни имоти 22-23 ноември в Парадайс Център. Научете повече на Residential Expo BG. Магазин за златна бижутерия и часовници Принцеса търси да назначи продавач-консултант с опит. Очакваме отговорни, мотивирани и лоялни кандидати, комуникативни и с позитивна настройка към клиентите. Владеенето на английски език е предимство. Ако искате да сте част от екипа на магазин Принцеса, заповядайте на място. Улица Пиротска 5.
Пак е мръсно в офиса. Вече не знам коя фирма да избера. За да си на чисто, не дай да търсиш нищо бившо. Избери на чисто.com, като чато е четворка. Професионално почистване на чисто, корпоративно абонаментно почистване. А сега на всеки нов клиент с сключен договор за абонамент подаряват първоначално основно почистване на офиса. На чисто.com, като чато е четворка. Пригответе се за голямо семейно шопинг и изживяване в Стоков базар Илиянци. Ноември е тук с големи отстъпки за големи покупки. Стоков базар Илиянци. Пазарувай на ниски цени. Планирай отрано, ела, избери за теб, за семейството, за дома. Всичко, което искаш на супер цена. Не пропускай. Пазарувай на ниски цени в Стоков базар Илиянци. Black Friday в KFC Малинова долина. Пикантно крилце за 50 стотинки. Само в KFC Малинова долина и само този петък и събота. Ела на място и вземи до 10 броя крилца. Само на 22 и 23 ноември. Само в KFC Малинова долина. Околовръстен път до ОМВ. Очакваме те. Andrews Black November. Възползвайте се от специалните ни ценови предложения през месец ноември от минус 50% на всички продукти. Andrews Black November. Това е шоуто на Тео. Това е твоята територия за всичко, което обичаш. Игри, забавления и много свежи истории. Чат в ефира с Тео. Музика и настроение. Стани фен. Не изпускай тръпката да бъдеш един от нас. Всеки делничен ден между 10 и 2 следобед. Шоуто на Тео по Радио Фреш. Винаги хитовете днес. Фреш. Радио Фреш. Телефон за реклама 02 976 5600. Радио Фреш. Единствено и само хитовете днес. Стани фен. Намери ни на официалната фейсбук страница на Радио Фреш.
Power Request продължава. Отиваме към следващия час на предаването. С какво? Така, запътваме се с Крадец на мечти и последния хит на Дара, който е избран от Елена Рангелова, която ми пише: за да се заредим с фреш настроение. Малко реклами, за да се заредим с рекламно пък настроение, разбира се, отново фреш. И Astronaut in the Ocean Must Go след това за Памела Веселинова, която пише за цялото семейство. Продължаваме в следващия час, приятели. Заповядайте с вашите поздрави, музикални избори, много конкретни. Точно така трябва. Вие задавате музикалното темпо, така че ви очаквам във Фейсбука на Фреш до 8. Всеки ден критично следиш ме, тихо зад мене седиш и храниш ме със страх. Всеки ден се поблизо до мене, виждам те във всеки поглед, твоя глас ме води, ти даваш ми сила, но взимаш на сила, ти държиш ми свобода. Крадец на мечти, знаеш мислите ми, крадец на мечти, в мене те скрих, аз прощавам, ти всички лъжи се познавам. Крадец на мечти, знаеш мислите ми, крадец на мечти, в мене те скрих, аз прощавам, ти всички лъжи се познавам. Лягаме, ставаме, взимаме, даваме, трябва ни време, за да повярваме.